Стоян Заимов. Той е български революционер, апостол, общественик и писател. Учи в Стара Загора, където се запознава с Васил Левски. Става член на тайния Централен български комитет. Участва в основаването на Хасковския частен революционен комитет и е един от най-дейните му членове. Участва и в основаването на Гюргевския революционен комитет, който подготвя въстанието. Определен е за главен апостол на Трети, Врачански, революционен окръг. След потушаването на въстанието е заловен и получава смъртна присъда, която е заменена с доживотно заточение в крепостта Сен-Жан-Дакър, днес Акра, Израел. Освободен е по общата амнистия след Санстефанския мирен договор и се завръща в България. Става член на учебен комитет към Министерството на народното просвещение. Съставя учебници и методически ръководства. Директор е на Народната библиотека в София. До смъртта си живее и работи в Плевен, а къщата му е превърната в музей.